Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Аз в началото на своето изказване ще ви призова да подкрепите ветото на президента. Защо? Президентът не отрича по принцип тези текстове в мотивите си, просто държи те да бъдат поставени на по-широко обществено обсъждане. Преди малко преждеговорившия колега направи така анализ на мотивите, които президентът е предложил пред нас като основателни за връщане на закона и не и поддържане на това вето. Казахте добри думи за браншовите организации, похвалихте ги, но не се съобразихте с приемане на текстовете, по които те възразяваха. Трябваше да направите анализ и на техните възражения. При това бетонно мнозинство при приемане на закона срещу себе си, хората не се унизиха да направят съответните предложения. И това вие го констатирахте преди малко, че въпреки възраженията, те едва ли не се съгласили с текстовете, които бяха формулирани в този закон. От какво бе предизвикано ветото? От възраженията на Камерата на архитектите, на Камерата на инженерите в инвестиционното планиране, от проектантските браншови организации, от Камера на геодезистите. Не знам само как епархийския съвет на Арменската църква не е застанал срещу този закон. Явно не знае какви проблеми ще породи той. Казахте, господин Шишков, дайте шанс на този текст. Какво значи? Значи да пробваме този текст, пък като сгрешим, сигурно ще го отменим. Популярна практика в законодателната дейност на това Народно събрание в последните 4 години. Искам да продължа по-нататък. Какво правим? Конституционният съд се произнесе за необжалваемостта на общите устройствени планове. Заобикаляйки това решение и се правим на така на големи демократи, даваме възможност обаче само на хората, чието имоти са засегнати, да обжалват тези общи устройствени планове. Ами, какво се случва с цялостното въздействие върху този общ устройствен план, примерно при опазване на чистотата на атмосферния въздух, чистотата на водите и ред други неща, които са свързани с качеството на живота на обикновения гражданин. Тоест, той е лишен от основни конституционни права да може да жалва по съответния ред това, което се предвижда в тези общи устройствени планове. За мълчаливото съгласие вие казахте, че така не било елемент от борбата с корупцията. А забавянето на преписки елемент ли от корупцията? Сигнал ли е към някой, че трябва да предприеме други действия, както се случва обикновено в живота? И всички това няма да го отречете. А по отношение промяна на предназначението на сградите от спортна, образователна и друга дейност, искам да ви дам един пример. Години наред в България сгради на училища над 2000 по една статистика, последните 10 години са 800, стоят като паметници на глупостта и на разрухата. Ако някой не ги е виждал, да заповяда, ще му бъда изкурзовод, ще го разведа из половината държава и ще му ги покажа. Защо? Защо се случва това? Това в последствие се превръща в тежко бреме за общините, които трябва да взимат пожарообезопасителни мерки за тези сгради. Трябва да ги охраняват. Трябва да хвърлят пари в пясъка. Защото разходи по такива сгради са
Все едно наливаш вода в пясъка, тя до никъде не стигне, тя ще потъни. И бюрокрацията години наред стои здраво и пречи на общините тези сгради да ги продадат или да потърсят друго решение за тяхното бъдеще. И това са в райони, където няма население. Населението е изключително застаряващо. Населението практически го няма. И за какво ги държим тези паметници? Неколкократно и този мандат, и миналия съм задавал въпрос към министъра на образованието, защо се случва така? Ами ако господин Танер е, примерно, кмет на една община и има такова училище, отива и пита министъра за съгласие. Ама той го пита, ама какво ще правиш там? Ами да не знае той какво ще прави там. Той първо трябва да освободи статута на тази сграда като образователна инфраструктура и след това по съответния ред, старт, конкурс, на концесия и така нататък, да реши по какъв начин тази сграда трябва да бъде отдадена, продадена или по някакъв друг начин. И той практически е поставен в параграф 22. Искат му нещо, което ще се случва в бъдещето, да го представи авансово. Това е един от големите пропуски. Надявам се в новия ЗУТ, там където тези качества са, тези точки са засегнати, наистина, ако има такъв, това нещо да бъде променено, защото аз светлина в този мандат и в тези законодателни решения точно по този въпрос не виждам. Благодаря.